рамките на рубриката ни България избира новите депутати. Цветан Цветанов, председател на Републиканци за България. Добро утро и добре дошли. Добро утро. Дългогодишна дясна ръка на Бойко Борисов и машината за избори на ГЕРБ. Днес опозиция и кандидат за вашия глас, след като напусна ГЕРБ след скандалите с апартамента. Кажете ни дали криете още изненади, свързани с атаки по отношение на ГЕРБ. Защото се създаде очакване към вас не толкова да предложите нещо ново, а да навредите на старите си... То не са партньори. Вие бяхте ГЕРБ. Създаде се очакване, че сте по-силен като вредител, отколкото ако да правите нещо или да говорите за нещо ново. Ами аз смятам, че в политиката не трябва да се очаква някой срещу някого да говори каквото и да било в лични нападки, а трябва да се говори с политически решения и с съответните алтернативи. Това, което правя в момента, заедно с експертния екип и с колегите от цялата страна и структурите, които са на Политическа партия Републиканци за България, да дадем алтернатива. И затова бяхме първата политическа сила, която започна да представя своите секторни политики, а от два дни вече ги представяме в съответните видеоклипчета, за да може все пак да бъдат по-достъпни, по-разбираеми и хората да направят своят информиран избор. Наценихте ли влиянието си върху ГЕРБ и върху структурите? Имаше очакване, че ще се отцепят много хора, на които по някакъв начин сте помагали кариерно. Това не е била... пък усещането е, че те си останаха при Борисов и ГЕРБ. Не е била целта при създаването на политическия проект Републиканци за България да отцепваш от някого, а ние сме предлагали съответните управленски решения и хората, които са достатъчно информирани, тези, които са чести, стойностни и добросъвестни чинове или симпатизанти, на която да била център дясно политическа формация, защото има много такива. Всички те припознаха Републиканци за България като единствената партия, която спазва последователно евроатлантическите ценности и говори за политики, които са свързани в център дясно. Това е към което се стремим и това е което правим в момента с експертните екипи, които изготвиха управленската програма, която смятам, че е на едно високо ниво и затова смятам, че ще получим и съответната електорална подкрепа. Каква подкрепа очаквате? Социологията не ви поставя никъде май. Знаете, че преди 3 седмици имаше проведени частични избори, на които никой не предполагаше, че дори ще издигнем кандидати. Ние издигнахме кандидати в 7 от общо 12-те населени места и мога да кажа, че в тези 7 места, където издигнахме, ние бяхме трета политическа сила. Като 1800 гласа се получиха ГЕРБ, 1400 избори. Вие знаете какво очаквате представяне на парламентарни? Те са различни, но те са представителна извадка, защото се прави между много по-голям брой допитвания до хората с опита и начина, който те могат да направят, за да изберат даденият кандидат. Ще излезе, че очаквате да сте трета политическа сила, което звучи... Аз мога да кажа, смешно, че ще бъдем политическа сила, която ще бъде незаобиколим фактор и ви уверявам, че това, което правим и това, което съм изградил в момента през последните 8 месеца заедно с колегите, това е цялостно хоризонтално покритие на Политическа партия Републиканци за България и едва преди 2-3 седмици започна много по-интензивно да се говори за републиканци, защото вече има регистрирани листи, знае се кои са водачите, знае кои са хората и за разлика от някои от другите политически формации, нашите кандидати и всички водачи са достатъчно успяли хора във всички сфери и области, в които са работили чисто професионално. Каква ви е целта? Искате да управлявате ли? Искаме да бъдем на заобиколим фактор и да бъдем част от едно управление, обаче което да бъде с прилагането и реализирането на реформи, които имат пряко отношение към подобряване жизнения стандарт на българските граждани и същевременно да можем да направим политики, които да бъдат реални, а не това, което се случва в момента. Част да управлявате част от управление. С кого? Разбира се, че всичко това ще бъде след като приключат изборите. Вие с кого искате? Това е ясно, че... Аз мога да кажа, че има червена линия. Това е БСП, защото чисто идеологически просто се разминаваме, защото ние сме... Да. ДПС и ГЕРБ са едно цяло, така че в момента не искам да говоря конкретно. С Майя Манолова искате. Но мога да кажа, че в момента знам къде е червената линия и по-добре е да запазиш своята идентичност и да говориш принципни неща, а не след като преминат изборите, ти вече да отстъпиш от тези принципи, които си ги лансирал през цялото предизборно време и в един момент ти да получиш резултат, който да съответства на това, че можеш да бъдеш незаобиколим фактор, но същевременно да бъдеш въвлечен в един общ знаменател и да продължиме пак с това, което е в момента непрозрачното харчене на пари, липсата на политики, с които да се подпомага средния или малкия бизнес, семейния или микробизнесите. Също така искаме да има много ясна политика
за лидерството на България в региона, в който живеем. Само да ви върна на възможните партньори, които не са след тая червена линия, а не са БСП, ДПС и ГЕРБ. Христо Иванов, Майя Манолова, Слави Трифонов са партньори, с които вие бихте желали да управлявате. Ами мога да кажа, че в момента извън парламентарните сили заявяват, че искат да бъдат алтернатива. Смятам, че може да се водят разговори и когато има припокриване на част от управленските акценти, които са предложени в един предизборен период, може да се намери един консенсус или да има плавни мнозинства за реализирането на определени политически решения. Бихте ли приел поста вътрешен министър отново? Аз смятам, че в момента по-големият акцент е да можем да възстановим парламентаризмът и смятам, че през последните години, когато работих като такъв, мога да кажа, че съм се старал максимално да постигаме политически консенсус по дадени важни теми, които са свързани с отстояването на принципната позиция на България да остане в орбитата и да следваме последователно пътя на евроатлантическия път. Защо мислите, че нещата са много по-различни по отношение на ГЕРБ преди вашето присъствие там и след това? Имам чувството, че във вашата глава това е някаква много голяма разлика. Че ГЕРБ е много по-различен сега, отколкото е бил преди. Разликата не е ли, че просто вас ви няма? Защо се наричате алтернатива? Това може би е част от тази разлика, която е в момента. Това, което видяхме 2019 година на първите избори, на които аз не участвах, това бяха местните. И знам какъв беше подходът и начинът, по който бяха представени кандидатите за кметове на съответните населени места. Знам какви бяха договорките, това, което са споделяли хората, посещавайки страната в момента, че има договорка зад кулисна между ДПС и ГЕРБ. Когато ви сте там, няма нищо зад кулисно. Когато вас ви няма, почват зад кулисните неща. Аз давам примери с конкретни резултати. Както от 2015, за да съпоставим двата избора. 2015-2019, когато са местни избори. Тогава как сме защитавали принципна позиция и сме имали по-сериозно присъствие, което означава, че ставаш незаобиколим фактор в даден регион. А в момента виждаме, че те отстъпиха от тези принципи и в момента това, което се случи с държавното предприятие Автомагистрали, кога беше създадено, тази прозрачност и това, което се случи с Турски поток. Вие знаете, че за последната година и половина беше реализиран този проект, който ни се представяше като газов хъб, който ни се представяше като възможност страната ни да печели. Само да кажа, че над 3 милиарда лева вече са вложените пари от българското държавно дружество Булгартрансгаз, които трябва да бъдат възстановени от страната ни. Рискът за този проект е изцяло на българската страна. Това нещо не беше представено на българското общество преди година и половина, а се представяше като газов хъб и се представяше като диверсификация на територията на страната. Може ли да ми кажете как минава тази диверсификация, като тръбата влиза в страната и излиза от страната без абсолютно никакво разклонение? Не искаме да газифицираме, и това е записано в нашата управленска програма, Северо-Западна България, източните Родопи, за да може действително да имаме тази диверсификация и възможност да има инвестиции в тези региони, където всеки говори за такива неща. Само да кажа, че тръбата минава на около 5 до 10 км до Видинска област и всъщност няма никакво отклонение. Защо го правим това при положение, че обслужваме само интересите на една страна, но не защитаваме националните си интереси? Ние не сме активни в една инициатива като Триморието, защото Триморието дава газова, транспортна и дигитална свързаност на 12 държави, които всъщност подкрепени от Европейската комисия, подкрепени от Германия, която в момента не е част от тези 12 държави. Подкрепата от Съединените щати дава в сигурност и това дава действителната ответна реакция на руското и на китайското влияние, което знаме. Позиционирахте се геополитически, няма изненада. Ходихте преди това в Съединените щати, даже имаше едно такова усещане. Аха, Цветанов е с американците. Американците са зад Цветанов. Това преувеличено ли е или в момента поддържате много солидни контакти с американското посолство и имате ли тяхната подкрепа, за да бъдете политически играч или ви се иска да я имате? Вижте, всяко едно посолство, което е на територията на страната, правят съответните разговори с всички политически сили. И аз не смятам, че трябва някой да злоупотребява или трябва някой да си приписва като брошка определено посолство. Аз мога да кажа, че ние трябва да имаме принципи. Дали вие се закачате като брошка за посолството? Не, просто ние имаме принципи,
които ги отстояваме, които ги представяме, и хората са тези, които трябва да направят своята формирана избор. Аз мога да кажа от електоралната подкрепа, която идва за републиканци за България, защото има, примерно, Румен Динев. Той е бил учредител на една дясна формация на ДСБ, минала и през Да, България, но в момента е част от изпълнителния съвет на републиканци за България. Имаме един Горан Влагоев, който е безспорен авторитет в журналистическите среди, един историк, и същевременно това е човек, който носи необходимият десен профил на това, което ние представяме на българските избиратели. Джема Грозданова. Ето един човек, който от ГЕРБ се е присъединил към републиканци за България, но тя във външнополитически план и с опита, който натрупа във външната комисия на българския парламент и участието ѝ в ПАСЕ, в ОССЕ, това са неща, които трябва да бъдат ползвани като капацитет от всяка една политическа формация. Много ви е трудно. Никъде не е лесно, предполагам, че... Как се спасявате от собствената си сянка? Понеже за един политик, ако започва от начало, е винаги много по-лесно. Историята с апартамента, асансьора, включително имаме една камара решения на съда за нарушени човешки права. Господин Николаев, вие спокойно. Аз съм излязъл от политиката в момента, в който имаше някакви съмнения за нещо нередно. Когато излизаш от политиката и когато оставя съответните контролни органи да извършат съответните проверки, аз смятам, че връщането ми в политиката е когато знам, че не съм извършил никакво престъпление и знам, че през цялото време съм се ръководил само от обществения и национални интерес. Това правя, това ще правя, и от тук нататъка всеки има някаква биография. Бил е в дадена политическа сила, обаче когато има разминаване с ценностите или разликата, която може да бъде изложена и да бъде направена съпоставка, тогава вече вървиш в съответният твой избор и ти търси съответните съмишленици. Аз не знам дали е справедливо или не, но хората, този апартамент и асансьора беше станал някакъв символ на корупцията. Минава се пред съд, нещата минават и заминават. Какво си мислите, като се возите в този асансьор? Този асансьор, те са два асансьора, така че от тази тема аз съм отговорил достатъчно дълго и напоително на тези въпроси. В момента смятам, че акцента... Какво си мислите, като се возите в този асансьор? Струваше ли си асансьора? Нищо не си мисля. Мисля си, че това, което предприемам като действие ежедневно и правя, мога да гледам както вас и да влизам в студио във всяка една телевизия или медия, и същевременно да се срещам с хората, да разговарям, и същевременно да гледам моите самишленици и приятели, с които изграждаме този проект. С какви доходи живеете и се препитавате в момента? Това спокойно можете ли да го кажете? С доходи, които всъщност от трудовите ми възнаграждения, така че от тази гледна точка... Какво работите в момента? Аз смятам, че отговорих вече и на тази тема, така че да вървим към политики и политически решения, които трябва да предложим на избирателите. Всичко, което правя и всичко, което съм правил, имаме си съответните компетентни органи, към които декларираме и същевременно плащаме съответните си здравни и всички осигуровки. Добре. 10% смятате, че ще спечелите на изборите? Чух в едно интервю това. Съвсем нормално е при тази... При това покритие, което имаме в страната и с добрите листи, които представяме на българските избиратели. Защото ако погледнем реално във всеки един мандатен избирателен район, ще се види, че хората са местни и са достатъчно успели, и са млади, и са много активни в това, което искаме да направим заедно. Благодаря ви много, лидерът на републиканци. Само да кажа нещо, което смятам, че е важно. Републиканци за България, за държава с правила, с номер 21 в интегралната бюлетина. Благодаря ви. Цветан Цветанов, благодаря ви много.